Здравейте! Ние сме от Призни, сайта за неразказаните истории на Северозапада. Ще ни разкажете ли какво правите? Аз изработвам едни бижута, да ги нарека, брошчици и колиета за момента, както и коледни топки, великденски яйца от вълна, като тази вълна се обработва. Има две техники, мокро плъстене и сухо плъстене. Като мокрото плъстене е много стар занаят, още от прабългарите се изработвал предимно от мъже, защото е бил тежък физически труд. Да. Тогава на времето от вълната са правили предимно килими за младоженци, както и за бебетата, за люлчиците, за през зимата да им е топличко. Затова е било и повече като обем, предполагам, и по-тежко. Много голямо като обем, да. Значи килим имате представа колко е голям, да, и затова се е обработвала предимно от мъже. Нали, като се е наслагвала вълната, се е скубела, ето така, в случая, ето така. Се скуби вълната и се подрежда, като на килимите са се слагали разни инициали, обозначавало се така с вълнообразие, се е показвало, че това е водата, слънцето, небето, земята, нали са имали различни фигури и тези фигури са се полагали върху килима. Като на някои килими се е правило и са се слагали инициалите на младоженците, нали, първите буквички на младоженците. Сега в съвременен вариант има и едно сухо плъстене, като се прави с ето такива едни специални иглички и се казва иглонабиване. В случая аз вече съм си наскубала вълна и започваш ето така да се набива. Това е, нали, първият етап от изработката. Като вече многократно, нали, се набива това нещо, след това долу-горе се получава нещо ето такова. Така. Като това също пак така се обработва и се получава, пресова се, да, продължава да се набива и да се оформя. И в случая аз тук съм оформила вече главичка на лисичка, която долу-горе в завършен вариант ще изглежда ето така. Нали, като още мъничко тук ще трябва да сложим беличко. Ето там имаме една, която е в завършен вариант вече. Вижда се. Да, там горе. Това. Да. И това е. Близо от 10 на години се занимавам с това. Много е приятно. Първо трябва човек да има желание и спокойствие. Да. Най-вече при творческите. Най-вече, да. Спокойствие и желание. Много е приятно. Интересно е както и за деца, и за възрастни хора, за релакс. На децата интересно ли им е? На децата им е много интересно. Аз съм правила и така едни уроци, идваха едни дечица, специално за мокрото плъстене, нали, защото за тях беше важно да се знае, нали, стария занаят какъв е. Той се прави с топла вода и с сапун. И е много приятно, защото то е така едно търкане, полага се така пак вълна и едно така търкане с ръцете и на всички деца им беше много интересно. Както и сега и на хората с иглонабиването също им е интересно, да. На някои им е познато, на повечето им не е познато. На мен ми беше познато. Да, но е много интересно. Сините пана са направени с една стара фотографска техника. Тези специално. Да, която се нарича цианотипия. И това е първият метод за принтиране, измислен от един учен. Хекшел, мисля, че му беше фамилията. И тя е много подходяща за всякакви артистични експерименти, защото всеки един отпечатък е уникален. Дори да използвам едно и също листо, няма как да направя идентичен отпечатък, както е с принтера, защото се работи с много жива материя. Нанася се фоточувствителна емулсия върху хартия памучна или върху памучен плат, която първо трябва да изсъхне на тъмно и след което се поставя било то листото или негатив на фотография, както е тук с луната. Това е луната, която аз съм снимала преди време, върнала съм я в негатив и съм отпечатала чрез цианотипен
метод отпечатък. Здравейте! Аз се казвам Мариела. От 2 години изработвам такива играчки. Да зарадваме тези малки мълчугани.